хора, с Шагнайс БГ и това е четвърти епизод на Minecraft Survival Pocket Edition. Реших този епизод, по-скоро бех казал в миналия, че този епизод ще копаем и ние ще си копаем. Ще има, може би, около 4 части на това копаене, понеже знаете колко обичам да копаят. В смисъл, да, ще го разделя на 4 части, понеже ще ни трябват материали. Ради тем подобни глупости, затова реших да копая и да направя, да можем да съберем тези части. Да ги направим тия какви са, за това може би за вас няма проблеми. В смисъл, клипа няма да прекъсне така изведнъж или просто да прекъсне, а просто си продължим до, може в следващите 4 видео ще копая, за да намерим Diamond, Iron, нещо ще е важен. Така имаме една кирка в мене. Пак тъпата котка, само ще чакам малко, не знала. Тъпата котка, помаля ми клипа, за което и благодаря. Ама ако такова не мога да спра клипа, защото ще бъде супер тъпо. Загубихме 2 минути. Щастлив съм. Загубихме 2 пакани минути. Всъщност аз къде съм тръгнал, като нямам кол. Надявам се да намерим кол. Понеже ще си копаем на тъмно. И нека е тук да започнем да видим да имаме една така минчика. Надявам се и крипър да не ме изнасили. Защото точно се тролнах. Живота. Как ще ви кажа, юпи, намерихме кол, но не. Живота реши да ни тролне. Каже, че сме намерили кол. Да не се отчаяме. Добре, я ще премина към по-добрия избор. Просто съм малко бъркал, понеже не съм играл Survival от колко близо седмици и нещо. Бегаме към по-добрия начин. И това е къде е само 10? Ара 12. Имаме кол, но нямаме пръчки. Нека това да го заменим с торчове и да си копая, дори решим да си легнем. И бъде да кущо, че ми порваля. Пак е някакъв клип. Нещо много хубаво, може би са стигнали до тук. Или просто сте превъртели. Има една полза от този Minecraft Pocket Edition и това е, че животните се разпалват, което супер помага.
Окей. Няма следа нито от Айран, нито от Кол. Което супер много ни помага. Нали, кавички. Просто един камелен споне. Нали, един ден може си 13 века ще ни помогне. Но може би чак след 13 века. Тази века не са си хич малко годинки. Започвам да съм чайвал хора. Ако стигна до Bedrock, не сме намерили Iron и Coal или нещо друго, се дръпна. Добре, ще да кажа, намерихме Redstone. Но и Redstone не сме намерили. Иха. Всъщност малко ми гадно, понеже тук няма F3 и да ми покаже на кой е Redstone. Или на координатите ми, дали. Просто е забавно. Не е забавно. Отчаяващо. Така да кажа, не съм си баш в бъкни. Имам пред, не съм и насел. Но втория ми нови. Тая мачка попари тук, не знам, защо при мен се добъкна да затворя съобщата, няма как да излезне. Аз не мога да видя къде е тъпата мачка. Да я разкина. Ще кажете, не, ти имаш животите, не, пъти обичам. Животите си са тъпо, тъпо звучи. Но мачка кайто промяна много опитва и сега ще ми скифи да не се чува. Имам пред да се чува, да се чува така тихо и тук мачката на празно. Сега си питате, как се казва мачката? Еми... Тази мачка се казва Канеки. Ще кажа, какво странно име, какво тъпо име, какво смешно име. Еми... смешно е, да. Така се кръстих, така се казва. И какво такова. Добре, не мога да повярвам, че още сме стигнали до Bedrock и толкова голяма копа е. Никаква полза. Ще да се връщаме горе. Добре, имаме 4 пържали, което е изненадващо. Просто вижте каква дълга мина. Мината ли е голяма смисъл, това сигурно са повече от 100 блокчета надолу. Повече от 100 са. Така. Да, аз гледам елементарно, не мога да се кача. Хора, видял се, този клип е така сух. Не е като мените ни, но това времето, което мога да стигнем, така че ако се и поможете палец нагоре, да коментирате в коментарите, да споделите ваш приятел път, да ми помагате и също така, ако сте долу да се абонирате. Аз бях ShadaiSBG и ще видим в следващия епизод. А до тогава,